Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! В тази втора наша телевизионна среща за месец декември ще говорим за някои от празниците през него и ще ви покажем по една рецепта за празничната трапеза на всеки от тях. Започваме с Никол ден, 6 декември. Знаете, свети Никола е един от най-обичаните и тачени светци в цяла България. С името му и до днес се свързват множество легенди. Според една от тях, при едно пътуване до Божи гроб се извила страшна буря в морето. Свети Николай спасил с молитви всички на кораба. Друга легенда разказва, че светият човек спасил моряците, като запушил пробойна в корпуса на кораба с шаран. Сега за нас е време да видим първото фолклорно изпълнение за днес. Веднага след него ще поговорим по-подробно за това, каква трябва да е трапезата на Никол ден.
Денят на Свети Николай Чудотворец Никулден е сред най-почитаните празници от нас българите. Повсеместно и в села и в градове празникът се отбелязва във всеки дом. При това без значение дали в семейството има или няма именник. Ето защо за този ден трябва да се нагласи специална празнична трапеза, защото тя е всичко за нас българите. За Никулден е важно да се приготвят обредни никулденски хлябове. Освен тях се приготвят и варена царевица и жито. Домакините готвят още постни сърми, чушки, боб. Но акцент в празничното меню е рибникът. Това празнично ястие заедно с хлябовете задължително се освещава в църквата или в къщи. След това парчета от тях се раздават на съседите. Останалото се слага на семейната трапеза. Днес в фолклорна трапеза ще отделим няколко минути, за да ви покажем как се прави пълнен шаран с ориз за Никулден. Видеото на рецептата е заснета в русенското село Ценово. Приготовленията за хубавия празник Никулден текат с пълна сила. Здравей, Лелю Мария, какво си ни приготвила и какво ще ни покажеш днес на нас и на нашите зрители? Курбан, който за здрави се слага, курбан, който има, например, катастрофа, нещо, наричам и курбан. И за къщата може да бъде курбана. Нали? Аз днеска съм приготвила шаран с ориз, направен и орехи посолено отгоре, нали? Както си желаят хората, нали? Както си го искат те. Интересна рецепта. Какви продукти са, освен шарана? Какво включва тази лук, нали, оризът, орехите, черпи перса слага и вода, нали, изпръждам лука. Да започнем. Сега да ни обясняваш, докато го правиш. Добре. Какво правим първо? Наливаме олиото. Да заври малко олиото. Слагаме си лука. Слагам лука да се задуши. Нали, по-здравословно, наливам малко водичка също. Слагам после ориза, като се задушил лука, златисто да стане, нали? Колко ориз е нужно за тази рецепта? Ами, то зависи от тавата, зависи как искат. Едно към три слагаме ориза, слагаме мярката един и на чашка ориз или на купичка ориз. Слагаме три купички вода, слагаме шарана отгоре и нали се пече във фурната и после по желание накрая го поръсваме с орехи, ако искаме. Хубаво, нали, като има празници да се обелязват, да могат да ги запомнат поколенията. От кого знаеш тази рецепта? Ами от майка си, от свекърва си, свекървата много хубаво готвеше. От нея съм запомнила тази рецепта и аз продължавам да си я правя. Да сложа ориза. Разбърквам добре, да налия малко водичка да мой да се понадуй. Наливам водичката, разбъркам го. Малко да се задуши, ще го сипим от тавата. Сега ще сипим ориза. Сипваме ориза, слагаме черпопир, само черпопир се слага на зърна. Този бял ориз няма червен пипер за цвят? Не, не то. Бял ориз с черпопир. И те слагаме зърната и наливаме водата. Едно към три наливаме, а шарлейна само. Ай, още едната налиния.
Колко сол слагаме? Сол на вкус. Сега ще разтела шарана. Слагаме го. Шарана е разцепен, изчистен, нали? Разцепили сме го, осолен. Шарана е готов. Вътрешната част навън, така да бъде. Винаги с шарана за курбан трябва да бъде с люспите. Не е гола риба, както има, с люспи, очистват се люспите, разцепва се шарана и се осолява да поеме малко сол и после се слага сега тъй в тъбата и се мята във фурната до 200 градуса, нали, да се опече, зачервява се и накрая се посолява по желание с орехи, който обича, който не обича. Колко време се пече? Ами около един час. Да видим тогава какво ще се случи след един час, как ще го украсиме. Шаран курбана вече е готов. Благодарим на Леля Мария. Изглежда прекрасно, уха е невероятно. Наистина ти благодарим. Какво би пожелала на всички именици днес на Николден? На всички именици пожелавам да са живи и здрави и да се трудят както всички хора. Към този поздрав се присъединява и нашия екип. Честит празник на всички, които носят това име на днешния чудесен празник. Ще се видим след малко със следващата рецепта. Преди това си запишете тази за курбан шаран. Курбан шаран с ориз. Необходими продукти. Шаран до 2 кг. Ориз 500 г. Вода 1 към 4 спрямо ориза. Лук 1 глава. Олио, сол, черен пипер и магданоз на вкус. Орехи за поръсване.
Следващите няколко минути ще говорим за традиционна празнична трапеза на Игнаш ден, 20 декември. Игнаш ден се свързва с две събития. Почита се паметта на свети Игнатий Богоносец. Освен това се смята, че от този ден до бъдни вечер започват родилните мъки на Богородица. Празничната трапеза е постна, тъй като коледните пости все още не са приключили. По стара българска традиция, рано сутрин жените омесват тесто и правят питки за всеки от семейството. Приготвят се и госби с варива, тъй като набъбването им се свързва с зараждането на нов живот. Традиционната празнична трапеза на Игнаш ден може да включва бобена яхния, ястия с нахут и грах. След като уточнихме какво трябва да включва празничната трапеза на Игнаш ден, сега е редно и да ви покажем поне една рецепта от всичко изброено. Нека това да бъде рецептата на постни сърми. Ето как готвят сърми по време на пости фихтиман. Нека сега да кажем за нашите зрители първо, какви са продуктите, които са необходими за приготвянето на сърмите. На една чаша рис слагам на око кромитло, моркови, черен пипер, сол и накрая копър. Наситнен копър. И като запържа всичко, тогава слагам в зелевите листа, завивам сърмите, слагам ги в тенджерата, заливам с една чаша зелев сок, една чаша вода и оставям да врат на тих огън. За колко време? Зависи. Зависи, но половин час, 45 минути. Зависи от силата на огъна, но котлона на най-слабо слагам. Добре е да започнем тогава да приготвяме продуктите и да видим как ги правите тук в фихтиман. Наситно ли трябва да бъде? Наситно го режа, да. И аз с левата ръка съм помога. Разкажи ни за... Нека да започнем с това. Сърмите традиционно ястие ли са тук в фихтиман? Ми да, сърмите ги правим... И с листа от цвекло. Аз специално за вкъщи ги правя, понеже вкъщи обелят това зелевите листа и само ориза ядат. Но сърмите ги направя по-дребни, направо на малки сърмички ги навивам и така ги залъгвам да ядат. Освен постни сърми, по какъв друг начин ги прави? И с кайма. Как слагате зелето и го приготвяте тук във вашия район? Го слагаме преди беше в каци, но сега вече има бидони. И правим кръсна кучана и ги слагаме с кучана нагоре. Заливаме с вода и след това в една тенджера, горе-долу на око, да заври водата, слагаме морска сол, зависи от обема на съда, в който сме турили зелето, на колко килограма зеле, слагам и аз обикновено на око го правя това нещо. И като водата се охлади вече с солта, тогава сипваме при зелето, в което вече има и вода, то си е залято с вода. Лука вече е нарязан. Да, сега ще сложиме. А това ли е олиото?
като се запържи, се нарязва и моркова. Ти си от поколението, което е имало много неща, които е учило от бабите. Кое беше първото ястие, което научи, което сготви, на колко години започна да готвиш? Ами аз обикновено повече при баба ми съм. Като малка ваканцията, дори зимно време дойде ли ваканцията, майка ми от Вакарел. И там съм ходила, тя ме учеше на всичко. Дори като се меси тестото, ме караше да меса, докато почна да се дигат фуфляци. Фуфляците, това е мехурит. И с нея яйца най-напред съм пържила. После вече фасул. Не са му оставили така да... Дори като малка, дядо ми беше мераклия, малко виле ми, малка вила и с тех хода на... да пласта, да... Не сме седели пред компютрите. Моркова е готов. Да. Ориза се изчисти, измие се. До омекване се приготви ориза или? По-алангре да е, после да има как да се свари с зелето. Ето вече стана, смени цвета. Какви други ястия с зеле се готвят тук в Ихтиман? О, свински джулани с зеле. Месо свинско пак с кокали. Постно зеле, кой обича, който пости. Кои са най-традиционните ястия тук с зеле? Ами даже и чурба от зеле може да стане. Сега вече сме модерни и пасираме с пасатор. Зеле, картоф, правят и клин чурба. Клин чурбата, ако има кой да я яде, ние старите. По-възрастните ядем, вече избягваме мазните храни, но младите клин чурба няма кой да я яде. И така, като дете ми е било най-сладко на бъдни вечер, като сложат един чувал ли напълнат със слама, сламеник му казваха, и отгоре се сложат покривка ли е, месал, какво има. И тогава дори с братовчедите се съберем по-голями, да е по-голяма масата, иначе аз съм сама. Нямам брат, нямам сестра. И тогава се слагат и содената питка, орехи се слагат, меша се чеснов лук с оцет, да и орехи се стриват, за да бягат змиите. Пролетта, посен фасул, доливаме, на око си сипвам вода. Топла или студена? Хладка. То зависи от количеството. Посоляваме след като стане готово. Да. Сега ли слагаме и подправката? Да. Черния пипер. Копър. Да, и копъра слагаме. Трябва ли някаква предварителна подготовка на зелевия лист? Трябва. Избираш, ти ги режеш дебелите жилки, дето ги има, за да се свари по-равномерно, и иначе те стават корави. Свиваме ги. Ако са по-малки листата, може да стане и като пурички. Само да кажем за нашите зрители, че на дъното на тенджерата, в която редим сърмите, какво има? Ситно нарязано зеле. И моркови, за да не са направо на дъното. Да. Ето, това листо е по-голямо.
Може да сложим и повече. Какво друго си спомняш от традициите на твоята младост? Моята младост... Нали ви казвам, че най-ми било като дете при баба и при дядо. Се чувствах най... Там си имах и моя приятелка, която в Ихтиман си бяхме приятелки, и нейната майка от Вакарел. Там е намахала поповци. И сме заедно. Насякъде бяхме като сестри. И на времето съм играла в танцов състав. Тогава предизборно се ни водиха да играехме по селата. Имахме тогава, бях по-млада. Там бях завършила и сме ходили с рейсове, с камиони са ни карали. Този регион е характерен и наистина с особен диалект. Ама за диалект ние... За хора отвънка веднага могат да ни усетят диалекта, но за нас това не прави впечатление. Да, направи ми впечатление. Например, на лопатката казахте лопатето. Да. Еми, на времето някъде къде бяхме на екскурзия или на гости надалеч и като викат кюречето. Аз сега да кюречето, какво е? Донеси кюречето. И... Всеки да си е така. Това е. Слагаме да се вари. Сърбите са свити, скъпи зрители. Сега ще им долеят вода и зелев сок в равни количества. Ето го зелевия сок. Малко да се залеят. Те после се задушат с... Айде, готово. И малко вода. До половината да се залее. Не се добавя допълнително сол във водата? Не, не. Сока си има сол. В плънката е солта. Сега предстои да ги сложим на котлона на тих огън и след около 40-45 минути ще видим какво се е получило. Очаквайте ни след малко. Скъпи приятели, сърмите, които Леля Лиляна приготви тук в Ихтиман, вече са готови и сервирани. Аз си благодаря, но преди да си запишете рецептата, бих искала да я попитам какво друго наименование имат. Ами, освен сърми, в Ихтиман им казваме и чавки. От дете го помна това. Чавки, сърми, мухово е към Ихтиман, там го казват гушки. Както и да се казват, убедена съм, че всеки от вас знае как да си ги приготви, а сега като си запишете рецептата, ако не сте опитвали, опитайте, направете и ще видите колко са вкусни. Благодарим ти и до нови срещи! Живи и здрави да има да се срещаме! Чавки, сърми с ориз и кисело зеле. Необходими продукти. Една кисела зелка. Една чайна чаша ориз. Една глава кромитлук, един морков, сол, черен пипер и копър на вкус.
Велико Търново – градът, символ на българската държавност и култура. 14-18 май 2020 година. Световна купа по фолклор Велико Търново – България. И петото издание на конкурса ще даде среща на изявени вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 категории, 2 възрастови групи и по 3 критерия – качество и сложност, визия и сценично поведение. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се участници. Заповядайте! В преградката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет! Остана днес да поговорим и за трапезата на Бъдни вечер и Коледа, като акцент ще поставим върху Коледната. Знаете, за Бъдни вечер се готвят постни ястия, при това не четен брой, но за Коледа нещата са съвсем различни. Коледните пости вече са приключили и в семействата започват да се правят кебапи, паржоли, кавърми, кюфтета, характерните за българската кухня наденици, кървавици, бахур, луканка. За традиционната коледна трапеза може също да се свият сърми, но те вече не са постни. Също така се изпича тиква или се прави тиквеник. След толкова вкусни ястия, които изброих, сега нека да видим как се приготвя в детайли поне едно от тях. Избрахме рецептата свински кокали и кървавица с кисело зеле от хисарското село Старосел. До мен е Леля Стоянка Кънева, която е в пълна готовност да ни покаже как тук в родното и село готвят кисело зеле с свински кокали и кървавица. Продуктите са пред нас. Все пак за зрителите нека да изборим основните съставки на тази рецепта. Ами традиция си е в нашето село, особено по Коледа, когато дойде много важен гост. И това е нещо манджа, която е най-хубава. Да направим кисело зеле с кокали кървавица. За продукт за манджата имаме кисело зеле, имаме свински кокали с доста месце, кравичка, червен пипер, олио и вода. Това е. Може ли олиото да се замести с мас? Правите ли си тук мас? Може. Правим си, ама не сме донели. Добре. Нека да... То се слага много малко, защото то се отпусне от кокалите, има и в кървавицата. Даже може и да не сложим. Да видим. Започнем. Отделните етапи по приготвянето на рецептата. Да. Първо слагаме отдолу малко на тенжерата от зелето. Сега нареждаме кокълчета. Слагаме и кървавичката отгоре. Всичко се слага едновременно. Да, всичко се слага едновременно. И вече покриваме с зелето. То е кисело. Колкото събира тенджерата, да, вероятно. Колкото събира тенджерата, обаче малко повечко да е, защото то бая време ще трябва да уври месцето. За колко часа става това ястие? Час и половина, два. На котлон. На котлона ми, вкъщи на печка, обаче тук ще е на котлон. Отгоре слагаме червен пипер. И малко олио, само да омазним пиперици. Разпределя се равномерно. Да. И водичка. Водата до къде трябва да стигне? И горе-долу
да се покрие зеленчето. Слагаме капака и слагаме на котлона и чакаме да уври. И да дойдат гости да ги гостим. Нека сега да обясним за нашите зрители как консервирате зелето тук в Старосел. Първо, отглеждате ли го в боровите си? Да, отглеждаме си го, слагаме в бидон, претакаме най-малко един месец. И края на януари или началото на феврари, това, което е артисало, вадим го, нарязваме си го, слагаме в бурканите и стерилизираме някъде 10-20 минути, колкото само за капачката, за да може да остане хрупкаво, да не стане меко. А пък кървавицата, тя понеже е кърваво месо и в хладилник и фризер да е, то идва време, когато след много продължително седене, някъде 4-5 месеца, то граняса. Заради това ние консервираме в буркани, може и година, може и две да седи, нищо и няма. А каква е рецептата за приготвянето им? Това е от белия дроб на прасето, по-тъсти мръвчици и пак месо. Белия дроб, за да няма много кръв, го попарваме. Режем праз, една глава праз, слага се червен пипер, някой ако иска чер пипер, кимион, вече това е по вкус на стопаните и солчица. Даже да може малко да е по-соленка, за да може да издържа. Пълни се в червото, правото черво на прасето и се слага на люлки на един сарък да съхне. И когато изсъхне някъде към 20 дена, тогава вече я прибираме. Фактически самото кръвбата да има от водата да може да изкапи. И тогава вече или я консервираме, или в фризер, в хладилник. Обаче на времето няма какво да... Това исках да попитам. Да. На времето как са я пазили? Ми на времето и са го изяждали, защото много хора, гости като дойде, това е първото, което да, готово ядени. Ама сега вече се погръжняхме и то няма и хора и няма кой да гледа прасета. Откъде знаете тази рецепта? От кога датира тя за приготвянето на кървавицата специално? Как се помня, в нашата къща е имало такова нещо. Аз съм на 72 години, така че много прасета са минали през нас. Да си жива и здрава. А какво друго приготвяте от прасето тук? Ами от прасето правим вече суджуци. Сега модерното е луканки, а суджука е мелена каймичка с лучица. Даже на времето сега слагат чер пипер, кимион, най-разни други подправки. Се слагаше суп гьозон или джоджун, както казвате ви, червен пипер и сол. И се тъпче си в червата и съхни. И да, пак така и бабик. Бабик какво е? Бабика се правиш от стомаха на прасето. Пак с мляна кайма и ги държаха нашите баби до след Великден в качето с санината. След това го вадат, изсушават го, изкиснат го малко във вода и тогава се сушеше, за да имаше през есента за гроздобел. Чак до есента. Да, това е традиция, че на гроздобера трябва да има бабик. Благодаря ви, много увлекателно разказвате. Уважаеми зрители, ще изчакаме зелето да се наготви, месото да уври и ще ви покажем как изглежда вече готовото ястие. Уважаеми зрители, обещахме ви и сега изпълняваме обещанието си да видите как изглежда вече завършената гозба, кисело зеле с свински кокали и кървавица. Ето виждате. Така ли трябва да изглежда? Да. Мирише добре. Да. Ето, заповядайте. Ето така изглежда порцията с кисело зеле. Кървавичката и свинския кокал. Свинския кокал. Благодаря много за това, че я показахте на нашите зрители. Имайте готовност да се запишете необходимите продукти за това ястие. Между другото, за това ядене се пие много вино. А тук в Старосел има? Да, вино има. Ние сме винарски район, така че имаш, всяка къща прави вино. Не по кило-две, ами по бурите, по 100-200.
Кучетата, много са зли. Ей, Маристала, бурът, дружина, те си път пътувала, сънца нувала, черни чизми каляла, бели дими и валяла, мом кълпат и русила, върли кучета разлаяла, дойде стигнем до брат Костадин. Ние го мислим и за лош човек, той излезе много добър. На дворе му потропаваме, на порти му похлопаваме, че излезе по голи боси крачета, отвори ни чамшин в порти и ни покани на велика божа трапеза. Малко седяхме, много му пяхме, до ден нищинка рок подаде, че стана, запретна си бяла риза до лаките и ни дари добра дара. Това му беше дарата, вид привид кравай, в разкравая кръст боздукат, кое злато, злато да му се лее, кое сребро, сребро да му се лее. И ти помоли на Господ да му раде бели волови, кът бели лебеди, черни бивали, кът черни облаци. Те тените кончета хвъркали до де стигна до най-високата могилка. Там седнали дялба да делат. Брат лъжичка, брат паничка. На най-малкия брат, най-малката паничка, на най-големия, най-голямата, която сбира сливенско кело, сливенско кело и половина. Колкото са на небето звездите, колкото са на гората листата, колкото е на морето пясъка, толкова живот, здрави и берекет да има в този дом. До година пак са здрави. Амин, кажете мои другари колидари. Амин! Изгряла е ясна звезда на мнумини равни двори. То не било ясна звезда,
След тази поредица от празнични рецепти, песни и танци, сега се налага да си кажем довиждане. Бъдете с фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще излъчим интервюто ни с архитект Донка Колева, председател на вече 150 годишното Великотърновско читалище Надежда и председателя на клуба по битова култура към същото читалище, госпожа Павлина Владева, които ще ни представят в студиото на фолклорна трапеза излезлият съвсем скоро от печат сборник «Вкусът на времето» – кулинарен пъзел от Великотърновския край. Гледайте ни! За днес, довиждане!